Ремонта на плувния басейн се забави в Стара Загора поради факта, че конструкцията, която е правена преди може би 40 години, беше в много тежко състояние. Направи се един така труден ремонт и такъв, който не беше и правен преди в Стара Загора. С укрепвания по специфичен начин, проектанта трябваше да ги окаже как да се случат. Малко са такива неща, които са правени. Виждате какво се случи онзи ден в тунела, за съжаление. Затова по-добре, по-дълго, но да се направи нещо както трябва. В строителството има специфики, не всеки разбира от тях. Аз не съм, например, експерт по строителство. Предполагам, вие не сте. Предполагам, 95-6% от хората също. Дали сме възможност на специалистите да работят и да окажат всичко как да стане. Аз слушам експертите. Не мога да слушам хората на улицата, да отворим басейна след 2 месеца и утре да падне покрива и да стане един трагичен инцидент. Затова, слушайки експертите, аз съм сигурен, че пред този басейн му е гарантирано бъдещето следващите 30 години. Което означава, че аз съм си свършил работата да направя така, че хората да са сигурни и да го ползват с удоволствие. А това, че се забавя една година, нека да го припишат на мен, да ме обвиняват за това, но важното е да съм си свършил работата. Кога приблизително във времето очакваме да... Чакаме акт 16. Зависи от комисията вече. Вчера пристигна оборудването, шкафчета вътре, всичко, което за да се направят съблекалните. Но в момента зависи само чисто формално да имаме акт 16, защото една сграда без акт 16 не може да я пусне в експлоатация и хората реално да я ползват. Законно.